отиват на Велико Търново. Две нощувки днеска детето им ще си празнува Хелоуин в мола в Велико Търново. Хубавете. О, хора! Хубавете, да. Еми, да, бе, прибирам се. Да си ангажиран с нещо. Да, бе, горе-долу толкова. Ай. Мъжа и на оправа на соли полите. Ходят на пазар, като децата им са на рожден ден, ходят и двамата да купуват. Вчера са ходили да купуват костюм за Денис. Аре се махнеш от тук, а? Малко работа да свършим. Не бе, беше ми интересно. Беше в каталог. Това беше за този клип, дано да ви е харесал и чао!